Ако сте самотен родител, това видео вероятно ще ви ядоса. Правих диагностика на една дама за отношението й към парите. Тя е самотен родител, който работи на три места, за да плаща сметки, уроците на детето и съответно на човек, който да поддържа домакинството, за да може тя да работи повече. И слушах я много внимателно и я попитах: искаш да ти кажа какво аз чух до сега? Вина. Вината на самотния родител идва от вътрешното усещане, че детето ми няма това, което трябва да има. И оттам се стартира модела: аз трябва да компенсирам с повече работа, с повече пари, с повече даване, с повече жертва. И тук става опасното, защото тя не просто работи, а работи да запълни нещо, което не може да се запълни с пари. Липсата на единия родител не можем да запълним с пари. Емоционалната връзка е различна от материалната компенсация. Нервната ни система обаче не мисли логично, а реагира така: има липса. Трябва да дам повече, трябва да се напрегна повече. И какво се получава? Тя се изтощава, работи повече. Пак не е достатъчно и чувството за вина си остава там. Защото колкото повече се опитваме да компенсираме, толкова повече затвърждаваме чувството, че не е достатъчно. И как това влияе върху енергията на парите? Трудно ги задържа, винаги има нужда от още и няма усещане за достатъчност. Всеки, който иска да разбере какво е отношението ви към енергията на парите, нека да пише пари под това видео и аз ще ви изпратя ето тази анкета, която ще попълните съвсем интуитивно. Ще ми изпратите отговорите и след това в един видеоразговор аз ще бъда вашето огледало и ще ви кажа какво всъщност управлява вашите финансови решения.